Доброе утро, что? Сегодня час. Доброе. Собираем кафе. Умеется. Сега, что там? Да, сына было среда мы изъятирам видео. Днеска. Видео, че го пуштам малко по-рано. Претежно ги пуштам после 5-6 часа попладне. Или 17 часа попладне. От тогаш па до вечерта до 12 часа. В този период ги пуштам видеята. Днеска ще бъде некъде на около 2-3 може и още сега да го пуштам кей 12 часа. Пуша... Ще бъде за бързо време готово. На здраве и оживайте във видеото. Айде! Здраво, здраво, дечки. Пошел користа. Левербелт. SM. Взимате фиксирани штрафчини. И ако бях на бул, го спредува вече почнах да ви тествам. Сега радикатът вече ми е мал. Морам да го преместим за две штрафчини. За две штрафчини, навек на четвертопчини по-назад. Това е негативният дел на левербелт, но в джим кит още го нямам набавено. Ще го набавим за бързо. Обимата левербелт 2.0. Овой дел е преферен от това страна и фиксният дел е от овде. Тук можеш да го подешаваш, зависи според дневното. Колко си наяден, колко не си наяден, или си на булк почнува да се сголемува обемът на струкът, или ако си на кат почнува да се намалува. Така съм ни вгоняем в този проблем. Топла препоръка, най-добре на нашия пазар. Джим кит. Сега останем това видеото. За да го заштрафа, iPad нова. Нейфен, много финта бе. Можел е на първото лупче.
за днес, ама. За това ще знам, крайната дестинация дойде. Ако да в по желба и емоции днес, не може да взема. Знаеш, така напред ти това днес, хайде. Направих сумо дедлифт 160 кила, 3 серии по 5 до 6 пати, една загрявачка серия с 100 кг, предходно изтегнуване. Имам спомнят от моето първо видео, къде ще обяснам защо не можем да ги правим някои базични вежби за нозе и ми изгледат нозите така, как ще ми изгледат. Доста лъжи ми ги пофалуват и аз не съм задоволен от моите нозе. Имам така доста недостатъци, що се активират доста добро с чучниви, с слободна тежина, не как що видовте пред малата с фронт склад. Слободни чучниви, преса и някои такви варианти. Но все пак, че кажам, тук съм аз виновен. Не е моето предискалуване виновно, бидейчи. Не всекой тренинг искрено ми изгледа ваха за ноза. От кога се здобив со тази минимална повреда, например, да я речам, къде ще дойдох до предискалуване, изгледах цял ентузиазъм и цяла желба за вежбане нози и ги правам колко да удържам някаква форма. Поправене ми се, сите що ме следите на Инстаграм. Знаете дека от месец февруар, мисля. Таргет ми беше да ги поправам нозите. Ги поправив доста, но все пак не е тото. Правихме да се вратим назад. Правихме сумо, правихме фронтска, правихме ланжес. Днес имам фокус на квад. На квад. Тук с фронтска направих 3 серии, къде ще е една серия. Я правих супер серия с сиси склад. Това би е вежбата, къде ще се държа на ваха и къде ще идете. Най-напред въстегнува една целият клад. Сега правя две серии ланжес, ще ми се доста удобно, бидейки вече имам изморен и сглобът на колено ми е изморен и половината, да не настане някаква повреда. Се префърламе на екстеншън, на шутеви, заедно в супер серия с некоя варианта на листови, къде ще имаме фул фокус на изтегнуване и на контракция. Минатия тренинг пробвам да правя новата на пресата. Среща ще имаш осигурачи, но сега нямаше да ми има пред камера. И че ми се лизна нозата. Мама, ако гледаш, безбедно вежбам, да. Не се плаши, не се повредувам.
Така. Се поздравам моята майка. Ще се грижи цяло време и сите мои близки. Предпоставувам и кај вас. Дечки, стварно има причина да се грижат вашите за овој спорт. Стварно е екстремен. Не е за глупи луѓе. Како што е стереотипот кај нас, тоа пробувам и да го сменам. Вика дека само ниско интелигентни, да не навредам некого, ниско интелигентни луѓе, полни со хемија во себе, или како што ги викат по старите вратари, биле за бодибилдинг. Не, ова, ако навлезеш доста добро, ќе сватиш дека бодибилдингот го има во секој еден спорт, и дека секој еден спортист, дали е одбојкар, дали е пливач, дали е ватерполо играч, било што мора да посети теретана, да направи некоја од вежбите што се во теретана и потекнуват од бодибилдинг, најосновните силови вежби мора да ги направи, како што се чушниви бенч и мртва. Така да дојдов до една дискусија с хората, бидејќи јас викам дека бодибилдингот е крал на сите спортови. Е сега зошто? Ради нешто. Не крал како он е најдобар спорт, сите спортови се убави на свој начин и сите се захтеви на свој начин. Само бодибилдингот е крал на сите спортови, бидејќи ни еден спорт на денешница не може без вежбите од бодибилдинг и без тренер што добро има познавање у бодибилдинг, фитнес, функционален тренинг, кај што сето тоа е поврзано на едно место и со една работа. Тоа е тежини, слободни падови и тоа е тоа. Вечки на едната полдобу, одиме екстежар, одиме две серии по 15, ќе ви правиме со две нозе. Најмаш минатиот тренинг, видовте, и правев нога по нога и латерални движења практикувам, бидејќи за разлика од многу луѓе, кај мене доста работи не седнах ми на моето тело, како што ми е сила во трицепс, сила во бицепс, сила во нозе. Некако на како изместен сум јас, може да го кажам тоа, левата страна ми е доста по горниот дел од телото, левата страна ми е по-добра. Долниот дел од телото, десната страна ми е по-добра. Нека да, овака сум смешен цел. И затоа практикувате ги латералните движења, за да го доведете до некоја минимална разлика. И латерално движење, што значи првен едната, па другата. Но првен оде по славата, па појака. Ако ти по слава десната, правиш првен со десна, до фейлер и одиш со лева, до каде што бил фейлерот на десна. И што оти и да имаш просто разуште 2-3. Тоа се тие едни малце финеси, што не секој ги знае од овој спорт. Ајде, одиме шутеви, супер серија со екстензион за нозе. Само што ќе правиме, ќе се снајдеме. Можна е да наредиме 3 десетки на земја и на смит машина да правиме листо. Тоа е тоа. Снајде се, поживи. Ајде, дечки. Yeah.
I'm no service in the club, you say, say. What did you say? Oh, you're breaking up on me. Sorry, I cannot hear you, I'm kind of busy. Стати от... Че извините не израздаме, стати от се съеба. Да, от сега паматки, ще гледате видео най-вероятно с основи джани. Не трябваше вама. Да, айде. И аз инако завършвам с денеска, завършвам с тренинг. Кавай си, Мара. Завършив се тренинг. Добре спуков нози отдавна не маваха вежбано. Сега отдам къй боко, пукаме GTA 5 онлайн. Ще правим някои хайсто и нещо, ще се позаебаваме и така. Мамо му ще е едно броче и не сме нещо много кладен. Оставите лайче, шернете го видеото и не забравяйте на сабскрайб. Ало ви още едно, ще останете до краят на видеото. Всяка много, имайте убав ден, убава вечер, зависи кога го гледате нещо. За мен е вечер, за мен е 12 сат. И така. Се гледаме утре с ново видео. Чао, чао. Вика, върта, вика, ама джабе друга. Йо, бе.